weiter ganz. Трефа! Попадение! С този силен вик завършва фазата на сондиране при търсене в лавинен инцидент. Сега започва фазата на разкопаването. Времето минава. Задушаването е първата причина за смърт, когато човек е затрупан от лавина. Изкопаването е най-времеемкият и изтощителен етап от целия спасителен процес. Трябва да сме наясно, че трябва да изкопаем около 3 кубически метра или 1 тон сняг, за да спасим човек, зарит на дълбочина до 1 метър под снега. При разкопаването можем да загубим много време или да спечелим много, ако действаме систематично. Zeit ist Leben. Времето е живот. Качествената лопата за лавинно спасяване се състои от метална широка част, остър ръб отпред, извит нагоре ръб, телескопична дръжка, ергономична дръжка и гумирано покритие за стабилен захват. Тя може също да се преустрои в така наречената функция за почистване. Започваме да разкопаваме не директно до сондата, а на разстояние, което отговаря на дълбочината на зарития човек. Тоест на 1 метър разстояние от сондата, когато дълбочината на зарития човек е 1 метър. Така предотвратяваме изсипване на сняг върху пострадалия, което може да причини повреда на дихателния път. И избягваме най-честата грешка при копаене – да изкопаем голяма дупка отгоре, като шахта. За да извадим човек от снега след лавина, трябва, ако е възможно, да създадем траншея. Винаги най-важните първи действия – освобождаване на главата, изчистване на дихателните пътища. Всичко е насочено към тази цел. Главата свободна, дихателните пътища чисти. Здравей, чуваш ли ме? Да. Има дишане. Сега към организацията на копаещите, в зависимост от това дали са 1, 2, 3 или 4. Когато има само един спасител, той започва да копае под сондата, на същото разстояние като дълбочината на зарития човек. В нашия случай това е 1 метър. 2 копачи работят един до друг, отново на същото разстояние от сондата, каквато е дълбочината. От време на време, единият от двамата се връща, за да изчисти снега отзад. Когато има 3 спасители, 2 работят един до друг. Един отзад, на разстояние около 1,5 метра, изчиства снега. В тази позиция на втория ред, лавинните лопати с така наречената почистваща функция доказват своята стойност. При 3 или повече души е възможно и има смисъл да се сменят позициите. Когато има повече от 4 копачи, те могат да сменят тези, които започват да се уморяват. Те координират разкопаването или започват трета линия от копачи. Това е необходимо, когато жертвата е много дълбоко под снега. Други задачи включват подготовка на комплект за първа помощ, бивак сак и термофолио, комуникация с спасителния център или указания за хеликоптера. Дихателните пътища са чисти, има дишане.